Нашата бактерия е българската бактерия Lactobacillus bulgaricus, само че от 300 щама, които съществуват и са намерени от учените, това е най-силният щам, който произвежда най-много бактериоцин. Другото нещо, което за мен е много важно, когато се казва дали една бактерия е добра или не, какви реални проучвания има в академични институции, коя е академичната институция, която е потвърдила резултатите. Ние се гордеем, че освен, че започна цялото изследване от Медицинска академия, мина през БАН и продължава да съществува в БАН, Harvard Medical School ни стана партньор в този продукт и буквално в последната една година направиха невероятен колекция от проучвания и най-добрият професор Ондердонг в Harvard Medical School по патогенни бактерии застана зад продукта. И по този начин не аз като Кирил да ви кажа, ами нашата бактерия е най-добрата, ами всъщност, може би най-големият университет в Щатите каза, че за тях това е най-ефективната бактерия, която са виждали до този момент. Ние слагаме нашата бактерия в чист зеленчуков сок, без никакви други консерванти, без никакви други химикали, и всъщност ни прави по-конкурентни в сравнение с нашата конкуренция, не на базата само това, което имаме, а на това, което нямаме. Ние всъщност нямаме магнезием стерат, например, който мисля, че във всичките други пробиотици го има. Повечето го растат на мляко, млечни продукти, на соя или глутен. Това са всичките алергени. Така че много хора, нали, взимайки пробиотика, ако имат някаква алергия, може да бъде засегната от остатъчния продукт, докато от нашия чист зеленчуков сок няма нищо такова. Продуктът ни е абсолютно чист и че няма никакви добавки и никакви изкуствени съставки или тайни съставки, го прави много подходящ за деца. Аз лично имам 3 дъщери и се гордея с това, че продавам продукт или съм част от проект с продукт, на който всеки ден давам на децата си. Така че за мен това е един добър пример, че наистина е много, много чист продукт и една капсула е равна на 10 кисели млека с малко остатъци от зеленчуков сок. Радвам се да го давам всяка сутрин на 3-те си дъщери. Гордея се да кажа, че фабриката, която произвежда продукта, се намира на 4-ти километър, Genesis лаборатории. Тя е първата всъщност частна фабрика за произвеждане на млечно-кисели бактерии. И нещо, което се произвежда на 4-ти километър, се продава на 5-та авеню в Манхатън, което си е някаква гордост.